tomatoes, lamb, rams, hogs, dogs, beans, greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys, rabbits, you name it! Beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, rams, hogs, dogs, beans, greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys, rabbits, you name it!
non è, pensavo se si spiegasse la musica. Yeah.
Sing. Oh, he's a Michael Turner. Thank you.
misiniz Hasan Emre? Dün sahibisi değil mi? Thank you.
специално за майката на малкия принц и за гостите от Франкфурт. Специално за гостите от Франкфурт, за семейството ми Инкито, най-добрия, най-мощния. За принцеса Семра, специално за жената на Балтито. И за Борчи специално. Айде продължаваме амортажките. 20 точки за оркестъра. Още 10-30. Малко по-тихо, мамо. Имаме вече медицинска сестра в пахалата. Не е наша мамо щирата. И от харца на мачики не е те. За медицинската сестра продължаваме специално. Специално за сина на партията. Еша, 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 еша. Еша. Още 10 тогава за оркестъра. Черната гайда на Колев Паиси, Генедарски, град Омуртаг, за семейството на Елон, най-мощния, човека без конкуренция, айде Елон! За банкера, 20 точки, още 20 от Елон, айде Елон! Еша, еша! Специално за банкерката! Yeah, I'm sure.
čemu stvar? Stava kuća, parla mi se, šegre mi se, si ste nema, a ide se ide, a ja ti ste, meni si ne ste, si ste nema, a ide se ide. Pješa mi čiko,
eseri oynaması bitti. Bravo. Bravo. Esat, biz ne yapmaya geldik? Koronavirüs var ya. Esat, Esat, ay. Thank you.